Преместихме се на село, тъй като доста време поживяхме в града, видяхме му положителните и отрицателните качества и всъщност решихме, че това е най-доброто за нашия живот, за здравето ни. Идеята ни с този лагер, живот на село и други магии, да се докоснем до селския начин на живот, да видим как става, сложно ли е, трудно ли е. Макар и само за 3 дни искаме да се опитаме да разберем дали това ще ни хареса. Всеки знае, че един такъв ход може да промени тотално целия му живот, като един малък бунт към настоящата система. Тъй, че този лагер и темата на лагера са свързани именно с идеята ни за промяна. Има древни препятствия, но са ежедневни, които минават и живота продължава. Ходим на фермерски пазари и оттам си изкарваме прехраната. Стоян 2010 е изкарал пермакултурен дизайнерски курс и той всъщност мене ме въвлече в пермакултурата. Използвам някакви специални рецепти, просто гледам, нали, да ми е удобно, да ми е функционално. Искахме да се преместим на село и да се станем самодостатъчни с тина болдивингна. Изцяло да разчитаме на природата и на нейните ресурси. Растенията могат да съжителстват и не с други. Ето с енергия, дето влагаш, ти се отблагодаряват. Мисля, че по-скоро не се слудяха от началото. Абе, те как ти, не ни вярваха. Някои викат, нищо няма да стане, то като не пръскаш, нищо не расти, не расти. Относно сметището в селото, кога съществува, от кога съществува? Ами, то сметището винаги е съществувало, защото просто изпълнява тази функция на зона за акумулиране на отпадък. Въпросът е, че, нали, докато хората преди са казвали буклук на оборския тор, сега под буклук вече се има предвид съвсем широко понятие с пластмаси, новите строителни материали, нали. А пък преди там е имало кирпич, керамиди и тор. Какъв е проблема с сегашното смече? Ами това, че там е много смесен буклука най-вече. Неща, които отделени имат своята функция, я губят просто като се миксират по този начин. Направо се стара практически невъзможно да се разделят и да се използват пак. Определено завръщането към по-различен начин на живот, т.е. този на село може да доведе до промяна. В града човек е откъснат от естествения си хабитат, природата, и в общи линии губи някакви доста важни съществени връзки и физически, и психологически. Когато си в досег с природа, с земя, с това, което те храни, особено ако обработваш земя, придобиваш много добра представа за света, за това къде се намираш ти, за това, че си част от една система, от едно цяло, а не си самостоятелна единица. Прехода към нещо, някакъв по-смислен модел на съществуване на нашата цивилизация минава през преосмисляне на личните разбирания за това къде се намираш, какво правиш. И в този смисъл подкрепенето и въобще разпознаването с алтернативните за момента модели, да живееш на село, да си природата по хармоничен начин. Си мисля, че това са методите, в които ще ни помогнат. Основната идея пак да обобщя е, че нищо супер просто, няма нужда толкова много някакви специални рецепти, работи, да не се филмираме. Значи, които са мести на село, хора, не очаквайте нищо. Представете си, че сте на хижа, на планина, даже все едно с палатката. То да си готов на всякакви лишения от към удобства. В смисъл, че за всичко си има решение, просто трябва да си максимално гъвкав. Много бързо се учите и нещо. Аз не знам как да правя, неволята учи, всичко се научава много бързо. Човек като започне да живее по този начин на село, той вече е част от промяната. И мисля, че колкото повече хора се примесят да живеят на село и се откажат от някой екстра на системата, мисля, че системата ще се подобри към по-добро.